Спрете да използвате парцали за почистване на прозорците си. Просто намокрете тази четка с вода и търкайте напред-назад. Ще бъде чиста. Няма да ви изцапа ръцете и е лесна за почистване. Както и да е, пускате на пазара утре, така че не мога да я взема със себе си. Някой иска ли да чуе колко е мощна? Ще демонстрирам днес. Майка ми остарява и все още използва кърпи за почистване на прозорците си. Тя не знае как да използва тази четка. Просто я слагате, търкате няколко пъти и е чиста. Ако се замърси отново, просто я изплакнете и е готова за употреба отново. Много хубави неща се купуват само когато ви потребват, а след това съжалявате, че не сте ги купили по-рано и все още използвате парцали за почистване на прозорците си. Умните жени използват тази четка за почистване на цепнатини на прозорци. По-скоро бих пропуснала 2 кг свинско месо, отколкото да хабя пари за тази четка за цепнатини. Никога не съм очаквала, че ще бъде толкова полезна. Никога не съм виждала нещо подобно през живота си. Всичко се промени, откакто имам. Вече не използвам парцали за почистване на прозорците си. Просто намокрете четката с вода, забодете в процепите на прозореца и изтъркайте няколко пъти и е чисто. Няма да ви изцапа ръцете и е супер лесна за почистване, просто изплакнете с вода. Една може да издържи 7 или 8 години. Ако видите това, не го пропускайте. Определено трябва да си купите 2 от тези невероятни четки за почистване.